Завинаги. Бистра Величкова. Родила съм се в резултат на голямата любов между майка ми и Григор. Майка рядко говореше за баща ми, а когато го правеше, за нея той беше просто Григор. Единственият път, който го спомена като мой баща, беше когато веднъж каза: за целия си живот баща ти направи само едно хубаво нещо. И това беше ти. Преместихме се от Видин в София, когато бях в 8-ми клас. Намерихме квартира в непознатия за нас квартал Люлин. Беше далеко от центъра, мръсно и с панелен уют. Мястото имаше едно единствено, но съществено предимство. Беше евтино. Майка започна работа в бар в Студентски град. Мен ме записа в 7-мо соло училище, известно главно с пласьорите на дрога, които редовно се навъртаха в двора му. Разпределиха ме в паралелка с ускорено изучаване на история, философия и литература. Ускореното изучаване не спомогна особено да науча кой знае колко по предметите от профила. Учителите бяха стари, изнервени и изморени. Държаха се с нас дистанцирано, строго и студено. Ние за тях бяхме досадна отговорност. Те за нас неприятно задължение. Правеха се, че ни учат. И ние се правехме, че ни пука. Всичко беше една измислица. Само дето и аз участвах в нея. От всички даскали в 7-мо, в паметта ми най-силно се е запечатал образът на учителката по история Паскалева. И сега виждам строгото и безизразно лице, блузата й в тигрови шарки, ръцете й с дълъг улющен маникюр, здраво стискащи дървената показалка с заострен връх. Размахваше показалката пред избелялата карта на България и монотонно разказваше за славата на страната ни, за златния век, за величието на хановете ни. Аз гледах разсеяно през прозореца. Гледах как зайците от 7-ми Б си купуват трева от местния дилър. Гледах как проскубан помяр до тях препикаваше вратата на училището, докато мърляв, брадясал бездомник ровеше в кофите до входа. Слушах разсеяно в историчката и си мислех, че България някога може и да е била велика. Днес обаче беше малка, мръсна и тъжна. Беше дрипава, като картата срещу мен. Разпадаща се, като лющещия се червен маникюр на историчката. Година след година търках чиновете на 7-мо, докато майка ми работеше дълги нощни смени в бара. Драсках имената на любимите си групи по вратите на тоалетните. Пуших цигари в двора.
на училището. Пред очите на учители и портиери и слушах Дед Кенедис на локмена си в час. Въобще пораснах. След даскала убивахме време в градинката на паметниката на съветската армия. Заедно с най-добрата ми приятелка, Хриси. На паметника се запознах и с Геш. Геш беше с 2 години по-голям от мен. Правеше се на панкар и удивително приличаше на онзи малумник, басиста на Sex Pistols. Онзи същия, дето беше убил приятелката си и след това се беше самоубил. В Геш веднага разпознах сродна душа. Паднах си по него. На паметника с Геш се целувахме за първи път. Бутилки бира се търкаляха в краката ни. Фасове догаряха под кубинките ни, а аз и Геш бяхме застанали в своя миг вечност. 2 парцаливи фигури, сгушени в тяхната нощ. Между бронзовите силуети и щиковете на руските освободители. Същата вечер се прибрах за първи път пияна вкъщи. Майка ми се прибра след мен. Слава Богу, нищо не разбрах. Защото беше по-пияна и от мен. На другата сутрин едва станах за училище. Първите часове спах на чина. За нещастие, точно тогава имахме история. След часовете Паскалева ме помоли да я придружа до кабинета й. Трябвало да говори с мен. Тя седна зад бюрото си, а аз права срещу нея. Спи ми се, 2 не виждам. А тя започва да нарежда. Човек като е млад, не знае колко е опасен светът навън. Не си дава сметка за много неща. След продължителен монолог, все в този дух, ме накара да я погледна в очите и най-неочаквано ми попита дали се друсам. В този момент на мен пък ми се прииска да я попитам дали знае колко топлина могат да излъчват бронзовите войници на паметника. Прииска ми се и да й разкажа за Геш, за всичко, което се случи с нощи. Вместо това, мълчаливо погледнах възрастната жена срещу мен и си помислих, че в славното време, което живееше тя, нямаше място за мен. Хей, хора, дайте ми назаем железния си мироглед. В този такъв момент само Милена ме разбираше. След часовете на паметника, Геш ми показа новата си придобивка. Машинка за татуиране. Беше я купил на старо от антикварите до църквата. Взе ръката ми внимателно. На вътрешната страна на китката ми с ръкописен шрифт написа "Завинаги". В унес гледах как черното мастило се инжектира под кожата ми. Завинаги. Прошепнах и целунах Геш. Същата вечер пихме бира до късно и
слушахме Кале, любимата група на Геш. Прибрах се в 2 сутринта. На другия ден сме имали родителска среща. Хриси чула как майка й разправила на баща й какво се е случило на срещата. Разбихме се от смях, като ми разказа. Значи, майка ми, както винаги, закъсняла. Още с влизането си предизвикала дозина укорителни погледи от родители и учители. А Паскалева почушмела на класната. Същата като майка си. После казали на майка ми, че не ходи на училище, защото се друсам. Майка само попитала: с какво? С Кале? Ама значи вие знаете, отвърнала не вярващо класната. Спокойно, тя само ги слуша. Казала невъзмутително майка ми. При тази реплика класната и Паскалева останали без думи. Засуетили се нещо и след като майка ми си тръгнала, започнали да обсъждат в недоумение какво е искала да каже с това. Тя само ги слуша. Накрая стигнали до извода, че това са лошите хора от улицата, които са ме пристрастили към дрогата и сега само ги слушам и правя каквото ми кажат, защото не мога да се откъсна от тях. Хриси едва довърши разказа си от смях. Понякога в училище може да бъде и забавно. Добре, че покрай Геш започнах все по-често да бягам от училище, за да науча важни неща за живота. Вярно, понякога ги научавах по трудния начин, но пък така ги запомнях завинаги, без изпитване, без домашни и без контролни. Един такъв пример е онзи следобед, когато с Хриси избягахме от история, за да се видим с Геш и компанията в докторската. Пихме бира, павкахме, беше яко. В един момент обаче скинарите от съседната беседка се заядоха с нашата компания. Всички бяха пияни. Стана бой. Скиновете не желаха дори момичетата. Всеки изяда от крушетата им. На Геш му сцепиха веждата, а аз получих синена под окото. Мелето беше голямо. Дойдоха куките и ни прибраха. В районното ни разпитваха като престъпници. Държаха се с грубо с нас, като с отрепки. Може и така да сме изглеждали тогава, но в крайна сметка не бяхме виновни. От тогава се научих, че видиш ли да става разправия и да се приближават униформени, трябва да се разкараш възможно най-бързо. Преди това наивно вярвах, че мога да допринеса за добрия изход от всяка трудна ситуация. Стига само да съм на страна на справедливостта. Справедливост няма и всеки сам се спасява, както може. Едва когато завърших училище, се почувствах наистина свободна. След всичките години, безполезно прекарани в прашните класни стаи и по изтъркани чинове, аз бях започнал да се отнасям с дълбоко
недоверие към училището и към образователните институции въобще. Сериозно се питах дали нещо, което си струва да знаеш, може да се научи в училище. Аз научих само едно такова нещо. Да вярвам повече на уроците, които ми преподава животът, отколкото на думите, които излизат от устните на учителите. Тези същите ни затварят на топло и сигурно в класните стаи, като в парник, докато животът се случва само на няколко преки от нас. Размахват ни назидателно дървени показалки пред очите и ни проповядват легенди за истината. А истината е навън, там, някъде на пейката, до паметника. Истината е там, където всеки ден срещам Геш. И само не ми казвайте и вие, че един ден ще съжалявам. Защото няма. Един ден ще съжаляват тези, които сега стоят зад прашните си бюра и компютри. Според мен човек трябва да се отдава на вътрешните си пориви и да излиза от рамките, които ми налагат институциите. Рамката служи за да ограничи красотата, когато си на изложба в музей. Там пространството е ограничено и на малко място трябва да се сложат много картини. Животът не е музей и има предостатъчно място за красиви картини, без рамки. Скоро след като завърших училище, родителите на Геш решиха да ни разделят. Аз все още бях влюбена в него. Сигурна бях, че и той в мен, но техните не ме харесваха. Смятаха, че му влияе лошо. Не съм била като нормалните момичета. Все в черно съм се обличала, носела съм мъжки кубинки. А аз знаех, че Геш точно за това ме харесваше, защото бях различна от другите. Оказа се, че аз нямам думата в случая, за да го откъснат от падъчната му среда в София. Родителите на Геш го изпратиха да учи в Америка. Много ме заболя. Геш беше влязъл под кожата ми в буквален и преносен смисъл. Не спирах да мисля за него. Записах най-абсурдната специалност в Софийския. Педагогика с чужд език. Поредната измислица на системата. Помислих си. Не ми пукаше обаче защо. Защото аз имах план да стана студент в България. Беше един от най-лесните начини да заминеш легално за Америка. На работна бригада. А някъде в Америка беше Геш. За бригада обаче можеше да се замине най-рано във втори курс. На първокурсници визи не даваха. Зачаках да мине година. Ходех редовно на лекции. Взимах си изпитите, колкото да мина. Дните се изнизваха. Отвътре ми беше празно и тъжно. Липсваше